Бързо там разгръщане за водните знаци в зодиака. Ако не сте воден знак, напишете ни какъв е вашия знак, за да можем по-бързо да се справим с тях. За следващите няколко седмици при водните знаци въжат следните неща. Вие, приятели, сте пред ментално пътуване и това ментално пътуване е супер интересно, защото промяната на гледната ви точка може да промени изцяло живота ви. Ще има предизвикателство, свързано с това мъчко да се отделите от глупости, които се случват около вас и да ползвате собствения си мозък, за да вземете добри решения. Имайте предвид, че социалният шум няма да ви е приятел в тези моменти. И за огромно съжаление ви предупреждавам, предстои конфликт, такъв от който човек трудно се измъква, такъв от който по-скоро трябва да се пазите от щетите, отколкото да се опитвате да го преодолявате и да го печелите. Просто нека бурята мине. И вероятно това ще е пряко свързано с това да не оставяте другите ви дадат наклон. Ако все още не сте последвали, това момент да го направите, ние сме супер благодарни да ни оставите коментари. Чао!